Здравейте, вие отново сте с TodayTech.eu, а в случая представяме ето този нов часовник на CMF, брандата на Nothing. Става въпрос за часовникът CMF Watch Pro 2. Както виждате, има доста интересен и приятен дизайн за модел, който е позициониран в достъпния клас устройства. В случая става дума за версията с оранжева кожена кришка и сив алуминиев корпус, като всички варианти в серията могат да с сменяем безел, който се откача и може да закачите отново друг на негово място. Има два варианта в момента. Единият е този с леко извивка, другият е с плоска повърхност. Както виждате, този часовник разполага с кръгъл екран. В случая става дума за 1,32 инчов AMOLED дисплей, който има възможност за автоматична настройка на яркостта, а честотата на опреснение е до 60 Hz, което е абсолютно достатъчно за този клас часовници. Можете да персонализирате външния вид на часовника си с циферблати, избор над 100, през включеното приложение за смартфон, някои са и на самия часовник. Ето, можете съвсем лесно да ги избирате. Също така някои от тях са модулни с настройка на различни параметри, които да се показват. Освен това обаче можете да проследявате до 120 вида спортни тренировки, а освен това се отчитат пулс, нива на кислород в кръвта, стрес, качество на съня и други показатели, които помагат за постигане на по-качествено ежедневие. Налични са вградени микрофони и високоговорител, с което можете да провеждате разговори през свързания смартфон чрез Bluetooth. Има също така вграден GPS за точно проследяване на тренировки на открито, а с един заряд на батерията можете да постигнете до 11 дни издържливост, като тя се зарежда с магнитно зарядно, което се прикрепя тук към тези пинове. Също така в интерфейса можете да работите чрез въртящата се коронка, доста удобно, натискане и завъртане. Интерфейсът е бърз, упростен и изключително лесен за работа, като детайлите за здравните показатели и тренировките можете да видите и в приложението, което е към този часовник.